Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. Във видеото днес ще ви покажа как да направите ключодържател от миен нивелир на марката Sola. В случая ще използвам модел Sola Go Magnetic. Това е компактен мини нивелир на марката Sola, който има магнитна основа. Размерите на нивелира са следните: 68 мм дължина, 21 мм дебелина и 42 мм височина. Това е един доста компактен модел нивелир, от който ще се получи страхотен ключодържател. Ето как изглежда нивелира по-отблизо. Нивелирът е с две магнитни страни. Основата е магнитна, както и едната страна. Другата страна не е магнитна. Страната, която не е магнитна, ще я разпробия и тук ще закрепя куката, която ще използвам, за да направя ключодържател от нивелира. Сега е време да започваме. Какво ви е необходимо, за да направите ключодържателя? Разбира се, миен нивелир Sola Go Magnetic. Комплект за ремонт на резби. В случая аз ще използвам размер М3. Един център и една метална кука. Първо трябва да намерите центъра на страната, която ще разпробиете. След като сте намерили средата на страната, която ще разпробивате, ви препоръчвам да използвате център, за да може да улесните разпробиването на страната. Ето как изглежда комплекта за ремонт на резби, или така наречените пружини. Вътре имам две пакетчета с пружини, инструмент за навиване на пружините, бургия за разпробиване, метчик и шестограм. Препоръчвам ви да използвате парцал, хартия или някакъв друг материал, който да увиете около нивелира. Така ще може да го стиснете на менгеме или друг инструмент, без да го нараните. Притягате нивелира съвсем леко, колкото да не мърда. Не трябва да използвате прекалена сила, за да не го повредите. Размерът на отвора, който правите, трябва да бъде съобразен с размера на пружината, която ще използвате. В случая, моята пружина е с дължина 4 мм. Извинявам се, че не можах да ви покажа целият процес на пробиване на отвора, но имаше техническа неизправност в камерата. Но какво трябва да направите? След като сте отбелязали центъра на страната, която ще разпробивате, използвате център, с който да бележите мястото на пробиване и след това бавно разпробивате отвора с необходимата дължина. Препоръчително е да използвате ниски обороти за разпробиването, тъй като материала на нивелира е пластмаса и се пробива лесно. Трябва да внимавате да не направите твърде голям отвор. Използвам
метчик М3, за да направя резбата. Когато поставяте пружината, може да използвате осугурител за резби или лепило, ако искате пружината да бъде закрепена по-здраво. В случая аз няма да поставя, но ако искате по-голяма здравина, е препоръчително да поставите осигурител. Ето как изглежда пружината, която поставих. След като сте я поставили, трябва да щупите тази малка опашка, която виждате на дъното. Може да видите, премахнах опашката на пружината, която се виждаше. Сега взимам металната кука и я навивам в резбата. Ето как изглежда нивелират, когато съм навил куката на него. Ето така, приятели, бързо и лесно може да превърнете вашия миен нивелир Sola Go Magnetic в ключодържател. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. До следващия път!